Познаваме студентския град като шумно място на купони и дискотеки. Въпросът е как се чете в такива условия. Човек, ако иска да чете, ще намери начин да чете. Надникнахме и страниците на книгите, които носеха студентите. Оказа се, че те са доста разнообразни и са далеч от булеварната литература. Една стара книжка на Милослав Стингъл за инките. Чета Леко Константинов избрани съчинения. Това е моят начин да почета годишнината от смъртта му. Чета Изкуството винаги да бъдеш прав на Артур Шопенхауер. Взех си днес книгата на Труман Капоти "Музика за хамелеони", сборник с разкази. И още нещо. Тези хора четат не само днес. Ежедневно. Английски, български. В момента чета 2 книги и 1 учебник на английски наведнъж. Чета за удоволствие. Не се състезавам с времето. Сред четящите попаднахме и на един пишещ млад човек. Иван е на 21 и вече е издал първия си роман. Това е една моя мечта, която се сбъдна на една ранна за мен възраст и съм готов да се развивам и да правя нови идеи. Иван и всички тези хора са тук с една ясна цел. За да покажем и другата страна на студентите, за да покажем освен това, което се показва основно от медиите, че пият, бият се и палят наляво надясно, да покажем, че има доста интелигентни хора сред нас. Тези хора, които ви описвате, по-скоро малцинство ли са или? Сега статистически не мога да кажа. Какво чувствате по-скоро? Чувствам го, че от малкото трябва да вървим към многото. А по пътя от малкото към многото се върви с малки, но много поредни стъпки, като тази. А и кой е казал, че четенето е скучно? За БНТ София, Велианна Кашева.